Ние отиваме към една друга тема. Сега пряко от Варна се включваме и там на линия е не кой да е, а Филип Киркоров. А човек, който виждам в момента, е нашия много добър колега и мой много добър приятел Жоро Тошев. Здравей, Жоро! Здравейте! Намираме се в залата, където вече втори ден тече кастинга за най-голямото музикално шоу не само в България, но и света, Music Idol, вторият сезон, който BTV ще покаже съвсем скоро. До мен, както вече каза Ани, един човек, който не се нуждае от представяне, Филип Киркоров. Благодаря, че дойдохте отново в България и то за Music Idol. Какви са впечатленията ви от първия ден? Когато идвам в България, впечатлението ми е като на едно дете, защото се възхищавам от всичко. От земята, от страната, от града, от Варна, от море, от своите приятели, от музика, изобщо от всичко. А пък да попадна в един такъв проект, за мен е голяма чест, първо. И второ, много познато ощущение, нали? Защото ние също в Русия имаме подобен проект. И си спомням, когато минала година имах един малък юбилей в своя живот и творчески и така. Една от вечери в Music Idol беше посветена на моите песни и най-големите ми хитове и всички финалисти ги изпълняваха в своя стил. Вчера също пяха ваши песни. Ще издам една тайна, което зрителите ще видят само в Music Idol. Филип Киркоров и един от кандидатите пяха акапела дует. Да, много смешно. Бяхте ли изненадан от това, че толкова ви обичат? Вас ви посрещнаха като истинска звезда тук? Бях изненаден и беше ми много приятно, че моите песни, моето име е известно в моя родна страна и се гордея с това, че по цял свят имам възможност да пропагандирам българска музика, да пея български песни на руски, на английски, дори на български език и още ми е свежа в спомени от последното ми турне минала година из цяла България, и Бургас, и Пловдив, и Варна, и София, концерта в НДК. И много искам пак да дойда с едно голямо турне. И вчера с Вили Казасян си измислихме едно грандиозно шоу. В България? Заедно с Вили, с неговия оркестър, да изпълня песните Evergreen из цял свят в първа част, а втора част да взема най-доброто от българска естрада за последни 30 години и да направим такъв един разкошен, голям концерт, като един реверанс към всичко, което е било написано най-добро из цял свят и в България. Така че имаме много плана и много се радвам да бъда тук и надявам се да открием една голяма звезда, нова. Филип, с бившата ви съпруга Ала Пугачова, с която сте много добри приятели. Между другото, какви са отношенията ви днес, защото всички много се интересуват от този въпрос? Като на едни много близки хора, понякога трябва да се разделиш на едно време, да почувстваш, че не можеш един без друг. И сигурно така стана и в нашия случай. Просто когато два артиста, два творчески човека живеят много дълго, творчество се загубва, публика губи. И ние разбрахме, че ако трябва да се върнем на публика, трябва да се отделим един от друг и пак да се посветим на музика. Вчера тя ти се обади. Какво и каза? Открили, понеже освен певец и композитор, вие с Ала продуцирате звезди, открили от първия ден момиче или момче, в което си струва да се вложат пари и енергия, за да стане световна звезда, като теб? Това е голяма отговорност. Не мога да кажа, че беше нещо. Вчера ви видях нещо, това, от което ми се зави главата и точно говорихме с маестро Казасян, че Ала Пугачова вчера не се яви на кастинга. Арлекино не беше изпета вчера. Но имаше много талантливи момчета и момичета, които наистина имат глас. Имат глас, нямат енергия. Имат енергия, нямат външност. Имат външност, нямат глас. Това е така, да се яви един комплекс от всичко. Това вчера не се яви. Но това е нормално. Звезди не стават. Звезда се ражда. Се ражда, но какво трябва? Хайде сега тайната. Тайната днес да си успешен в шоу-бизнеса. Сигурен съм, че вие знаете добре. Да си успешен, трябва да се отдадеш изцяло на шоу-бизнеса, на сцената, на музика, не шоу-бизнес. Бизнес, това е вече бизнес. На музика. Аз съм израснал на едни примери на
пред очите ми от детството. И най-голям пример за мен беше професионалността, всеотдайност на дует Ритон. Аз бях голям и оставам голям фен на техното творчество. И посещавах почти всички им концерти лятото във Варна, техните големи турне из Русия. И се възхищавах от техната креативност, от постоянно мислене за нови песни. И такъв фанатик, нали, трябва да бъдеш, и с този пример съм израснал. С пример на баща си, който до сега 75 годишен и пее. Филип, обаче наскоро твой роден дом във Варна беше съборен и там сега взе една дупка. Отиде ли там? Видя ли? Още не съм отишъл, но надявам се днеска след кастинга да ходим с тебе заедно. Искам да ти покажа своите родните места и да направим нещо. Може някаква носталгия. Чух, че инвестираш също така в имоти в България. Това е истина ли? Така пише руските медии. Ами това е, не че инвестирам, станах партньор на едно много разкошно жилищен комплекс Емералд в Бургас, в Равда, където всички нашите звезди сега купиха апартаменти. Ще има ли руски звезди там? Ще поканиш ли колеги? Една мелодия на годината ще бъде, защото почти половина шоу-бизнес сега живее в Емералд. Така че, заповядайте. А ще има ли руски колеги? Разбира се, ще има. Руски колеги. Половината ще има руски колеги и ние надяваме се да бъдете български колеги, да ни дойдат на гости. И точно вчера се върнах от Емералд, защото веднага от София с кола моя приятел, който е съвладелец на този комплекс, ме взема и ние първият път преспах в този комплекс, в първия си апартамент. Така че много съм щастлив. Изобщо с много емоции съм сега и най-голяма емоция да чакваш ето сега от тук да дойде една млада звезда и да бъде откритие из цяла България. Филип, не издавам тайна, но съвсем наскоро ти пусна и новия си албум. Кажи нещо сега ново около артиста Филип Киркоров. Артист Филип Киркоров сега направи един голям концерт в Русия, в Москва, с ново шоу. Сега записа един голям нов албум, където ще бъдат и гръцки песни, и руски песни, и латински, латиноамерикански песни. Готвим се към едно голямо турне в Америка, естествено за руски, за хората, които живеят от Русия в Америка, но все пак най-големите зали. Кодак театър в Лос-Анджелес, Тадж Махал, Майами, изобщо из цяла Америка. И естествено се готвя сега към Евровизия. И написах песен, която ще бъде представена от украинска изпълнителка, най-голямата звезда на Украина, Ани Лорак. Ще я докараш ли в България, както минали твои изпълнители? Разбира се, ще я докарам. И от тук, утре, от София, заминавам за Атина, където ще правим запис на тази песен. Se казва Shady Lady. Надявам се да стане хит. И от България чакаме 12 точки. Благодаря ти и накрая само. Music Idol е една голяма мечта. Сбъдна ли всичките си мечти в музикалния бизнес ти? Аз? Да. Аз съм щастлив човек. Почти всичко, което си измислях в главата, когато бях дете, аз го реализирах. И надявам се още ще реализирам още повече, защото до сега сънувам сънища, цветни сънища. Да. Надявам се да стане. Това е от нас, Ани. Благодаря и на Жоро Тошев и на специалното участие в нашия ефир на Филип Киркоров. Това, което му пожелавам, е днес да открие българската Ала Пугачова. Днес на кастинга във Варна.